Здравейте, уважаеми зрители на моя канал! Време е за кариерата. Остават само 5 мача още и ние, аз и вие, ще бъдем трансферирани в нов отбор. Кой ще бъде този отбор? Очакваме да играем в А група. Но да видим първо какво ще направи нашия отбор. Вие не забравяйте, ако сте нови в канала, да се абонирате. Ако пък не сте, да цъкнете камбанката, защото сигурно ще пропуснете нещо, понеже YouTube е гадно говедо, мръсно говедо и няма да ви покаже известия и няма да разберете, че ще играем матч. А ние имаме само още 5, както казвам, само още 5. И след 5 мача ще се знае къде ще бъда футболист аз. Може да бъда навсякъде, може да бъда в любимия отбор. Ако сте фенове на Левски, мога да бъда в Левски, но мога да бъда и в ЦСКА, но мога да бъда и в ЦСКА 1948, мога да бъда и в Лудогорец, аз съм футболист. Затова сега ви казвам. Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли и вие, скъпи гости, в моето студио. Радвам се да ви видя. Добър вечер от стадион. Не знам срещу кой играме, дори не видях. Но аз съм Петър Василев и сега ще коментираме Спартак Варна и Миньор Перник. Играеме във Варна. Владислав Методиев с номер 7. Трябва днес да е звездата на отбора, да покаже, да докаже, че е най-добрия в света. Или поне в Б група, ако не е в света. От тук до края трябва само победи, защото от 3 мача нямаме победа. Страхотно подаване там! Владислав Методиев, има ли на кой да центрира? Подаване и трябваше номер 8 да вкара тази топка. Възможност за Спартак Варна. Какво спасяване на Гошо вратаря? И 1-0 за Спартак Варна. Минутата е 13-та. Колко лошо, драги зрители, нашият отбор може би няма да успее да се класира в родната А група. Целият стадион е на крака, варненци очакваха точно това, ранен гол. Ето още веднъж и още веднъж това центриране. Възможно за Владислав Методиев, какъв беше този удар, Владиславе, защо така направи? А можеше и по-добре да завършиш тази атака. Какви груби влизания там срещу Владислав Методиев. Не може той да направи нищо в този матч. В клещите на двамата централни защитници никакви възможности пред този талантлив, този невероятен Владислав Методиев. И какво спасяване на вратара. Отново ни мачкат, всеки ни мачка. Не може този отбор да надскочи себе си, Миньор Перник, и да се класира в родната група. Още един път опасност. Гредата тук може би гредата спаси нашият отбор. Нека видим още веднъж дали гредата беше се намесила. Да, точно така. Отборът на Спартак Варна играе много по-добре днес. Подаване! Хайде направия! По-добре не мога да ти я дам! Един на един! Страхотно! Асистенция за мене! Изравняваме резултата в 47-та минута на срещата. Ето, драги зрители, до какво води борбеността. Нека видим още веднъж тази атака. В първия момент ми взеха топката, но тук направих най-доброто, което мога да направя. Ето със следния крак как изведох нашият 8-ми номер, който не обезпокояван, по най-чудесния начин намери упразнения ъгъл и... Един на един. Всичко започва от начало. Точно в края на първото полувреме. Подходящ момент за нас, но трябва да си признаем, Спартак Варна играе много по-добре днес. Това подаване ще намери ли целта? Да. Абе, не спрека с тези високи, аз не съм 2 метра, бе, бате. Фърли я по земя, бе, дева, и конят ти, дева. И възможност втора греда в матча. Това дава за всичко фалове. Е, бат, има умния съдя, бат. Бате, ти можеш да дадеш на 2 метра паз, бе. Тичай, спъвай го, бе. Абе, ритай го, да не бие, бе. Давай напред. Айде. Ние сме. Хайде! Дай ми я, бе! Дайте ми я, момчета! Е, бате, за кога ми я даваш? Един на един не можахме да биеме. Хубав матч се получи обаче. Хубав матч се получи.
Обаче така не можем да влезем в А група, няма как да стане. Разбирате ли? Вече сме 8-ми даже. Изоставаме на 5 точки. Трябва да биеме, а не да правиме равни. С равен няма да стане. Излизаме срещу Черноморец, Бургас. Здравейте, приятели! Добре дошли! От стадиона на Мира, стадиона в Перник, излизаме срещу Черноморец, Бургас. Стадион на Мира, но тук трошиме ръце, чупиме крака и въобще не ни пука. С винки у главата, това е Перник. А вие не забравяйте да оставите по един коментар за тази кариера и да харесате клипа. Ако не сте абонирани, да се абонирате, да цъкнете тази камбанка, защото иначе няма да видите какво става. А е интересно, не е като да не е. Дайте да ги направим 13 000 абоната. Права ги вече 3 пъти 13 000, ама спирам да снимам и после изчезват. Фърнем я. Точно така, братле, точно е такива пасове искам да получавам. Тук съм дължен да вкарам, но не мога, защото ме затвориха. Но отчитаме първи удар в 12-та минута. Ето това е играта, такива подавания искам. Когато тръгна на скорост, трудно могат да ме спрат. Каква грешка в защитата, вратарчето как я фърли. Гледай като се свали топката на земята и като си играе бързо, какво става, бе. Вижте какво става, бе. Съвсем различен е футбола, защо не се научат тези момчета, бе. С тези дълги подавания няма да стане, бе. Си тръгнем, бате, си тръгнем и няма да дойдем повече. И Фанатика имаше същите проблеми на времето. Все отборите му играеха по въздух. Просто трябва да се свали топката на земята и ще има гол след гол, гол след гол. Дай ми я! Центрирам! Има ли кой да засече там и 1 на 0? Ето! Ето, момчета, свалете топката на земята! Подайте ми, ако не, аз ще ви я дам! Ето, можеме! Точно така, изчисти ми я. Цукай ми бутонката, бе, тапанар. Цукай ми, играйте с мене, бе. Глей, само трябва да свалите на земята тази топка и аз ще го направя, бе, момчета. Аз ще ви я подам. Глей, как ти я... Качих ти я на крака, момчето ми. Качих ти я на крака. Колко пъти да показвам и да доказвам, че аз съм най-добрия, бе. Браво, бе, вратар. Браво. Ето това се очаква от тебе. Там, видели ли ме да съм там? Трябва да знаете как се играе този спорт, бе. Дай ми я. Е, не я бих много хубава, ама нищо. 2 на 0. 2 на 0. Допринесох. Бой! Бой от тука, бе! Е, стига, бе. Стига, бе. Е, пак жълт картон. Пак жълт картон. Вечният жълт картон. Кво му направих? Малко му щупих крака, голема работа. Дам ти я, братле, аз не съм от комия, аз знам как да я дам и кога да я дам. 3 на 0, ето ме, ето ме. Знам кога да ти я дам и как да ти я дам, братле. Това е, трябва е така да биеме от тук до края. Ако искате да се класираме нагоре, втори гол е на Манолов, това не трети. Просто ми я подавайте, братле, аз знам кога и как да ви я дам, разбираш ли, аз знам. Аз съм син на Фанатика, братле, малкият Фанатик. Всичко знам. Играта ми е ясна. Аз съм я измислил тази игра. Как да стане по друг начин? Перфектното подаване има ново в бележи. Класическа преднина срещу Черноморец, Бургас. Не знам на кое место са, но дано да са пред нас, за да ги минеме сега. И все пак Черноморец, Бургас връща един гол. За къде бързаш? Не знам, братле. 3 на 1 е. Нашите не се радват. Нашите са тъжни. Знаете ли какво значи това, приятели? При 3 на 1. Това значи, че не можем да се класираме напред. За съжаление, Йор Перник не успява да се изкачи. Въпреки високата ми оценка, въпреки добрата ми игра, трябва да търсиме ново предизвикателство. 6 точки са пред нас Локомотив София. Не можем ли да ги върнем?
Толкова ли са далече, бе, приятели? Колко мача ни остават? На нас ни остават 3 мача. При 3 победи няма ли да се върнем? При 3 победи ще се върнем. Не забравяйте, приятели, да харесате видеото и да го коментирате. Не знам какво ще стане. Ядосани сме. Дали отпадаме? Дали ще можем да се класираме напред? Нямам си никаква идея, да ви кажа честно. Нашите не са щастливи, но ние имаме директен мач срещу Локомотив София. Имаме още 3 мача, така че мисля, че имаме възможност. Защо сме толкова разочаровани, не зная, ще разбера в последствие. Хълцам! Хайде, това беше от мен. Отивам да пием вода, Княжево. Хайде, чао, до нови срещи. Ще се видим в някой друг спектакъл. Мерси, беше ми приятно. Харесайте пак. Пак ви подсещам. Цъкайте камбанката, защото иначе ще изчезна някъде в този дълбок океан, наречен YouTube. Аз изчезвам сега. Ще се видим пак. Може би утре. Чао!